емисията ще видите. Първо заседание на новото редовно правителство на България. Вицепремиерът Борислав Сандов се заема с действията на регионалните екоинспекции в Бургас и Варна. Затруднения очакват общините заради ръста на минималната работна заплата и скъпия ток. Добър вечер на 14 декември. Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Пепа Костадинова. В 9 общини в страната е обявено бедствено положение заради щетите, нанесени от проливните дъждове и силния вятър през последните 2 дни. Те са основно в Южна България. Валежите обаче ще се изместят към Източна България. В Източна България дъждовете обаче няма да са в големи количества, е прогнозата на синоптиците. Понижението на температурите е плавно, в събота и неделя ще е хладно, вероятно ще има снеговалежи. След това времето ще се успокои, но температурите ще останат ниски. Ще се показва и слънцето. Празничните дни се очертават да бъдат ледени, т.е. максималната температура няма да превишава 0 градуса, прогнозира професор Георги Рачев. Прогнозата за Централна България е за снеговалежи. На места снежната покривка може да достига 15-20 см. В Източна България и по Черноморието времето остава сравнително по-топло, с валежи от дъжд. Общините ще бъдат затруднени през януари с стария бюджет заради очаквания ръст на минималната работна заплата и скъпия ток, предупредиха от Националното сдружение на общините. Разходите на местните власти за издръжка на всички общински системи са нараснали с над 30% и ще бъде проблем за тях да посрещнат първия месец от новата година с обем от средства, който ще бъде същият като през януари 2021 година. През януари общините нямат и никакви собствени данъчни приходи. Не се предвижда и вдигане на местните данъци, за да се компенсира недостига на средства. Най-трудно ще бъде общините да се справят с разходите за отопление, с всички режийни разходи и разходите за храна. Това ще бъде най-трудно през месеците януари и февруари, докато не бъде прият държавния бюджет. Много е важно така да бъдат променени системите за координация и контрол, че да има повече средства за превенция. Възстановяването на последиците е много по-скъпо от инвестициите в превенция, коментира Силвия Георгиева от Националното сдружение във връзка с бедственото положение в редица населени места заради наводненията. Тя посочи почистването на коритата на реките в извънградските територии като приоритетна задача на държавата. Когато дойде порой, започваме да обследваме коритата на реките, установяваме, че са обрасли, описваме ги и до там. По думите и в рамките на градовете, коритата се почистват, но не почистването между населените места създава риска от наводнения. Днес се проведе първо заседание на новото редовно правителство. На него кабинетът приема структурните промени в състава на Министерския съвет и създаването на нови министерства. В новото правителство има 5 вице-премиери. Създават се и нови министерства, редица агенции се прехвърлят между ведомствата. Едно от ключовите министерства се разделя на две – Министерство на икономиката и индустрията и Министерство на иновациите и растежа. Създават се и Министерство на електронното управление. В новото правителство остават и няколко министри от предишното служебно управление. Моля ви и ви призовавам, от днес нататък трябва да вдигнем нивото на вакцинация в България. Това заяви премиерът Кирил Петков по време на откриването на форума Power Summit, който събра за първи диалог новата власт, бизнеса и гражданския сектор. Будат ми очите някои действия на регионалните екоинспекции в Бургас и Варна. Това каза в първия си работен ден на вице-премиерът Борислав Сандов, който е министър на околната среда и водите. Стават застроявания на дюните и на плажа, които не би трябвало да са позволени, посочи той.
Такива има почти навсякъде и трябва да направим щателна проверка. Нужно е да си върнем плажовете, защото те според Конституцията са държавна собственост, добави той. Трябва да се опазим дюните. С това може да привличаме туристи, коментира Сандов. Той се закани да издаде инструкции на сайта на всяка една регионална инспекция по околна среда. На заглавната страница да стои публичен регистър за всяко едно намерение, което е влязло в ведомството за това дали върху него да се извършва оценка за въздействие върху околната среда. Ще направим така, че да се прилагат такива планове върху по-големи територии, за да не се налага всяка една малка къщурка да минава и тя през тази процедура. Така ще облегчим бизнеса, който се опитва да прави неща на места, където е позволено. Ще казваме къде не може и ще свалим с около 70% работата на регионалните инспекции, обясни екоминистъра. Той призова всеки, който има сигнали за корупция, да ги дава. Сблъсъци избухнаха по време на протести срещу COVID-мерките в германския град Ерфурт. Над 3500 души се събраха в столицата на провинция Тюрингия, за да се обявят срещу ограниченията. Напрежението се покачи, стигна се до сблъсъци с полицията, има и задържани. В момента Германия е сред най-тежко засегнатите от пандемията държави в Европа. Федералната република отчита и рекордно висок процент на заразяване сред децата и юношите. След като Оксфорд обяви за дума на 2021 година думата ваксина, според търсенето в онлайн речниците от Софийският университет Свети Климент Охридски предлагат за фраза на годината в България да бъде обявена фразата «Всеки сам си преценя». Тя се употребява най-вече в социалните мрежи, но се наложи и в ежедневието. Експертът по български език, доцент доктор Надежда Сталянова, преподавател в Свети Климент Охридски, обяви аргументите. Това е една погрешна граматическа фраза, която е правилно да се произнася. Всеки сам си преценява, посочи тя. Колегите от Оксфорд правят своята класация въз основа на това, коя дума се употребява най-често и се търси в онлайн речниците. У нас лайтмотива на годината в България покрай вакцинационната кампания и зелените сертификати стана изречението «Всеки сам си преценя». Това е погрешна граматически фраза, която е правилно да се произнася «Всеки сам си преценява», коментираха специалистите. Животът на тази фраза обаче започна от социалните мрежи, като с нея се назоваваше правото на всеки човек да има мнение, да взема решение за поведението и здравето си. Тази фраза се откъсна от своите създатели и вече много хора иронично я употребяват в различни ситуации, като казват «Да, да, то нали всеки сам си преценя». Правописният речник казва, че думата е преценяван. Тази реплика се употребява вече преди всичко иронично. По думите на доцент Сталянова, граматичната неправилност изважда на преден план отношението ни към ситуацията, в която употребяваме фразата и към когото я отправяме. Все едно казваме, дори и в езиково отношение ти си неграмотен, така че очевидно е, че твоята преценка за всичко останало също ще бъде вредна и недобра, обясни експертът. В основно училище Елин Пелин в Мене Рудник учениците от 1 и 5 клас изучават френски език. Заселеното чуждоязиково обучение в училището е във връзка с иновативния проект «Граждани на света» от началото на учебната 2020-2021 година. Още през февруари в Бургаското училище гостува посланникът на Франция в България мадам Флоранс Робин и госпожа Ива Дикова, аташе по сътрудничеството към Френски институт. Целта на френската делегация в две бургаски училища, едно от които основно училище Елин Пелин, бе да се проследи обучението по френски език от учениците. И тя набира една много голяма, много скорост, много интересна. Родителите много я приветстват. Даже имахме гости миналата година, френски посланик на много високо ниво са нашите идеи, които искаме да осъществим. По време на гостуването на френските гости в училището, талантливите ученици от Бургас показаха завидно ниво в обучението си на френски. Като пред гостите, те рецитираха стихове на френски език с ръководител госпожа Мариана Георгиева.
Гостите връчиха на учениците книги на френския, на директора на училището госпожа Пепа Запрянова, поднесоха пакет с художествена литература на френски език за библиотеката на училището. По време на посещението, първи Е-клас, преподавател Венета Димитрова, показаха отлични първоначални знания в френски език, както и демонстрираха математическите си познания за събиране и изваждане на числата до 20 на френски език. Иновацията ще продължи и следващата година. Тя в момента продължава и в пети клас, в прогимназиален етап, като идеята е децата да се запознаят с език, който е различен от английския и от българския. И това е за тях един голям плюс. Родителите с голямо желание пращат децата си в тези часове. Учениците от първи клас изучават френски език по един час седмично, а по-големите ученици по повече часове, паралелно с изучаването на английски език и български език. Такива бяха новините от днешния ден, уважаеми зрители. Останете с програмата на канал 0. Аз ви желая лека и спокойна вечер.